Продължим, уважаеми зрители, с Мишока Марешки. Ще гледате и ще чуете една крайно любопитна история. Веселин Марешки, първият политик, който се подложи на тест с полиграф. Какви са резултатите? Истински лъжи. Уважаеми зрители, тази реклама, това промо, както му се каза на купешки телевизионен език за Марешки, върви от завчера, защото в сряда господин Марешки ми се обади и казва: искам да направим една сензация, ще се положи на детектор на лъжата, само намери по твой избор, да не кажа, че ти пробутвам някои мои хора с полиграф, че пак нещо ще бъде ала-бала. Казвам окей, започнахме проучване на няколкото фирми, които се занимават с такава дейност и се разбрахме в крайна сметка след най-различни перипети, увъртания, несъгласие от някои фирми, но в събота сутринта господин Марешки да застане на полиграфа. Разбрахме се с господин Марешки, че той ще застане в събота сутринта, защото в петък следобеда не може, пътува за Варна, в събота сутринта обаче идва и най-късно 11:30 е на операционната маса. След което в четвъртък той се покри, не вдигаше телефона си и в петък сутринта вчера ми се обажда и казва: отказвам се, не искам да заставам, аз имам своите съображения, разбрал съм се с конкурентно предаване, викам да си жив и здрав, само не очаквах да си такъв мишок, да надминеш и Яне Янев. В интерес на истината, междувременно още в сряда или четвъртък някъде беше, когато разбрахме, че е трябвало по BTV в хрътките да бъде на детектора, но се е отложил. Но се е отложил експеримента. Говорих с човек от екипа на хрътките, който ми каза, че да, наистина по идея на Мирослава Бенатова, Марешки е трябвало да застане на полиграфа, само че в момента, когато са му казали, че на всяка цена във въпросите ще присъства въпроса купувал ли си гласове, той се е отказал и се е развалила идеята, след което по-късно вече в средата ми се обажда на мен и оттам нататък развоя го знаете. Така че господин Марешки се оказа един наистина невероятен мишок. Аз изказах и пред него моите съжаления, защото казвам му, ние с теб много ясно се разбрахме, че в 11:30 заставаш, защото не можем. Аз исках директно да бъде цялата процедура, само че тя е около 3 часа като процедура на самия детектор, от слагането на ръцете му на тия неща, кабелите, до края на експеримента, но пък се оказа, че още трябват поне още 3 или 4 часа за обработка на данните. Цялото това нещо прави към 6-7 часа, което няма как да стане в рамките на нашето предаване. Затова бяхме решили събота сутринта на полиграфа с всичките там експерименти, въпроси, отговори и т.н. бяхме уточнили кои въпроси от личен характер не могат и няма да бъдат снимани, кои ще бъдат снимани и т.н. след което дойде вчера отказа на този Мики Маус на нашата политика. Съжалявам наистина и съм много сериозно така разрушен от него, защото го мислех, че е мъжкар, поне такъв изглежда на така първичния си външен вид и първичния си изказ. И аз иначе го уважавам и продължавам да го уважавам като човек в тия идиотски условия в България. Преуспял, може да е всякакъв, но при това с евтини лекарства е преуспял в един страхотен бизнес, какъвто е аптекарски. Но пък явно политика в него все повече като че ли взима връх, но сега в крайна сметка да е жив и здрав. Продължаваме с